След 2-3 години ще предложа нов проект за 15G, след 5-6 години ще предложа за 20G технология, като стана не изчупен, не е нарушен и се създава хаос. Няма хаос. Няма хаос по държави, има по заслуги. А същата схема, само че с нещо, което вътре аз съм го изградил, малко по-късно с добавки. Така е в моето кулинарство в за моя мозък. И малко по-късно до 10 години, 25G до 35G. След кажеш на наша територия, до 15 години, това, до 10-15 години, това може да се изгради чисто, със същото нещо, което съм го казал в миналото. Благодаря за вниманието. Естествено, един човек не мога да направи. Това става с нещо, което дори да проведете нещо подобие с някакви преразказвания и така нататък, нямам и номер, защото мрем. Това е. И не дейте въртете интриги с хора, които с хора, които нямат такова образование, ги правите на глупави поколенията в цяла България. И дали знаете, дали не знаете, моя отговор е колкото почте да мацете тук, ще имате по-малко от 2 години, 5 години за разследване за преди 2015 и след 2016 година. Благодаря за вниманието. Няма смисъл да създавате хаос преди наближаващия празник, по принцип. Всичко добро.